Aquashine е нова анти-ейдж формула на основата на патентован пептиден и трофичен комплекс и хиалуронова киселина. В зависимост от необходимата грижа за пациента се предлагат Aquashine PTX. Съдържа 7 пептида и хиалуронова киселина, подходяща за лифтиране и с леко релаксиращо действие върху бръчките. Спомага за удължаване на ефекта от прилаган ботулинов токсин. Aquashine BR представлява комплекс от пептиди, хиалуронова киселина и аминокиселини с подмладяващо и изсветляващо действие и стимулиращ клетъчното обновяване. Процедурата започва с дегримиране, почистване и поставяне на локална упойка. Инжектирането се осъществява чрез множество обождания в средния или дълбокия слой на дермата, дозирано според нуждите на пациента. Продуктът може да се поставя в зоната на лицето и шията. Общата продължителност на процедурата е 30 минути, като завършва с поставянето на успокояващ продукт върху зоните, които се третират. Поставената локална упойка дава максимален комфорт на пациента. Веднага след процедурата се наблюдава равномерно зачервяване и леко ток от инжектираното количество продукт, които отшумяват в рамките на 24 часа. Като ефект от процедурата може да се очаква видимо подмладяване, дълготрайно подобрена еластичност и мекота, както и подобряване на състоянието на кожа, която е склонна към пигментации. Непосредствено след процедурата, в продължение на няколко дни, трябва да се избягват посещения на сауна, парна баня, солариум, както и приложението на грим и декоративна козметика, непрепоръчана от вашия лекар. Процедурите се правят с интервал от 14 дни между тях, с препоръчителен брой сесии между 3 и 6. Препоръката е сесията да се повтори след 6-тия месец. Процедурата е подходяща при първи признаци на стареене, нужда от хидратация, при пациенти с хиперпигментации, белези, както и за подготовка на кожата за апаратни и лазерни процедури. Процедурата може да се прилага при мъже и жени над 18 годишна възраст, като необходимата терапевтична схема се избира след консултация с лекар. Не се препоръчва при бременност, кърмене, възпалителни и системни заболявания, алергия към някои от съставките. Комбинирайте процедурата с лазерно подмладяване с пикошур, ботокс, терапия за стягане на кожата с темпшур. Не забравяйте да се абонирате за канала на Дермак тук, за да разберете повече за останалите процедури в клиниката.